Три дни Лион беше домакин на 107 фолклорни състава на българите в чужбина от 18 държави. Един истински Мегдан на другата България, събрал багрите на носиите и красотата на хорото. Този пътуващ събор, всяка година в различна европейска държава, през 2025 направи 10 годишен юбилей. Точно в Лион. Там, откъдето е тръгнал през 2015, минал през Монпелие 2016, Гандия, Испания 2017, Милано 2018, Ланусия, Верона, Копенхаген, Прага и Палма де Майорка. Каква е тази магия, която умайва и българи, и чужденци и ги кара да се хванат на хорото? Хорото е един магичен кръг, в който всички се събираме, за да бъдем заедно и да може енергията и емоцията да протече по него. И на мен това винаги ми е било мечта. Аз като българка, живееща в чужбина, да събера всички българи на един голям чужд площад, който да направим наш Мегдан. И така го правим вече от 10 години, а това е апотеоза на всичко, което сме свършили до тук с нашите български хора по чуждестранните площади, където емоцията е тройно по-голяма, обединението на българите е много голямо и да не говорим за сърцата, които топтят в унисон и са много свързани. Успя да се запали искричката на фолклора в нейното сърчице и сега, даже днес на голямото хоро, не успях да я отлепя от хората, защото има желание да танцува, да пее, харесва й. Весел и пастър, сини Мегдане, с тебе фолклорът ни жив ще остане. Огън забава за всички сърца, съвет да оставиш на нашите деца. Българи много напред по света, всеки със своята незнайна съдба. Спомена пазим за нашите деди, горди наследници техни смени. Спомена пазим за нашите деди, горди наследници техни смени. Има чужденци, които носят българското в себе си, независимо, че не са родени в България и че имат друга нишка с нашия корен, която ние, може би, понякога загубваме, но те са я намерили. Те носят България в сърцето си, българската традиция, българския фолклор и са толкова горди с това, което ние правиме и те ни подкрепят тук и те ни помагат много.
Ние се водиме танцописците на нашия състав. И защо танцописци, а не хореографи? Защото нямаме образованието за да бъдем хореографи. Така не претендираме за знания или за познания, но много се интересуваме, учиме всеки ден от всички, които срещнахме дори през последните 3 дни на събора. Задаваме си въпроси, питаме се кой какво, как се връзват кърпи и така се учиме всеки ден с нещо ново. И всичко, що правам днеска, го правам с този смисъл, с уважение, с корените. Дървото ще го прави сега, дървото смисъл. Нашия последен танц, дървото на живота, свързването с корените. Точно е това. Голема част от сърцето. Окей, не съм образован, мислим на хореографския, да, че сме образовани все пак. Не съм академик, ама няма значение. Го правам със сърце и не претендирам сега да съм не знам кой. Няма значение, учим kao što веляше сега моята най-мила. Не претендираме нищо, не го правиме със сърце. Това, което ние искаме да пресъздадем с нашите танци е какво се случва в нашите души. И последният ни танц е точно връзката на корените с дървото. Първо, аз видях заедно, пак оставам, че излизането на клоните от дървото, дали някой ще го пресъздаде, излизането ни от България и както сме се разпръснали по целия свят, но въпреки всичко корените са свързани в България и пак към корените се връщаме, или е просто дървото на живота и семейството, което ние сме създали извън България и извън с нашите приятели, с нашите танцори, които са винаги до нас и винаги можем да разчитаме във всеки един момент. Фикия носи името на баба си, която много обича. Баба ѝ е от Кукуш. Като дете във войната губи родители и семейство и я прехвърлят при роднини в Пиринско, където е израснала. Внучката Фикия е израснала в България, но съдбата я отвежда в Лион, където с Ивица създават семейство с 3 деца и стават хореографи, или както се наричат танцописци, на фолклорната група от Извора. А Бруно, който и партнира в този танц, е французин, запален от българския фолклор. Какво е чувството на един французин, когато танцува български народен танц? Il y a des choses qui sont difficiles à expliquer, à exprimer, parce que ça vient de l'intérieur. C'est-à-dire que petit à petit, je me suis vraiment imprégné de la culture bulgare. Et que, comme a dit Ivica tout à l'heure, c'est pas dans une autre vie que j'étais bulgare, mais petit à petit, j'ai une réaction un peu comme les gens des Balkans aujourd'hui. Et d'entendre une musique, de voir un pas de danse, ça déclenche une émotion maintenant. Petit à petit, j'ai l'impression
de mieux connaître la culture bulgare, la vie des Bulgares. Et c'est devenu une passion. En fait, c'est difficile, ça s'explique difficilement, mais ça vient de l'intérieur, quelque chose comme ça. Et aujourd'hui, je continue à pratiquer beaucoup et je ne peux plus m'en passer. Je dirais aussi que le jour où je serai mort, j'arrêterai de danser, mais je crois que si j'arrête de danser, je serai mort. Българския фолклор, той, докато живеех в България, беше някаква част от живота ми, която не бях осмислила напълно, защото беше просто там. Отиваш на събор, аз винаги съм ходила с баба ми на съборите в Сапарева баня, в Бистрица. И обаче знаеш, че това се случва всяка година, дори да пропуснеш един път, то пак ще се случи до година. Обаче, когато отидеш в чужбина, просто той изчезва, няма го в твоя живот. И в моя случай се отвори една такава огромна празнина, просто която не съм и подозирала, защото аз съм инженер по професия и не съм вярвала, че нещото, което най-много ще ми липсва в чужбина, ще бъде фолклора, ще бъде тази част от България. И тогава през 2013 година нямаше група в Италия и аз просто реших, че трябва, като няма, ще си направя, защото аз не мога без това нещо да живея. Просто имаш някакъв катарзис в моя живот, в който съзнах, че фолклора е част от мен. Така че аз много силно го усещам, много силно ми въздейства изобщо музиката като цяло, но и фолклорната музика. Колкото зърна пшеница има в тая погача, толкова здраве, чест и плодородие във вашата къща. Бруно има лична история, която го свързва с България за цял живот. Et puis aussi avec la Bulgarie, il y a une histoire qui fait que bon, ça a quand même bouleversé ma vie, et notamment ma vie familiale, parce que c'est en Bulgarie que j'ai rencontré Martine, qui est devenue ma femme. C'était une danseuse qui faisait aussi un stage. Alors elle est française, hein, mais il a fallu que j'aille jusqu'en Bulgarie pour la trouver. Je l'ai ramenée de Bulgarie, c'est un beau cadeau que les Bulgares m'ont fait. Et voilà, et on partage tous les deux la même passion, et on retourne régulièrement en Bulgarie. On a eu 3 filles qui sont des passionnées de danse, qui dansent très très bien. Même certains chorégraphes qui les ont vus ont dit « vous venez en Bulgarie dans mon ballet ». Donc c'est une certaine fierté. Quand on danse tout en famille, il n'y a pas de description. През 2010 година Константин Маринов създава ансамбъл Верея в Чикаго, в който танцуват хора от българската общност с различни професии. Основава и фолклорния фестивал Верея, който е най-големият фолклорен фестивал на българите в Северна Америка. Но още преди българите да направят свои фолклорни групи, американците правят такива. Когато останах в Чикаго и там се видях съвсем случайно с един колега от моя град, барабанист, музикант, той вика, имаме фестивал. И аз казах, окей, това е супер,
тъкмо бях на една седмица и казах, че трябва да отида да го видя този фестивал, но аз си мислех фестивал, който ние сме били преди това по ансамблите и така както пътуваме. А те американци малко по-различен формат го правят фестивала и влизам вътре в една огромна зала, оркестъра свири, играят право хоро. Първия, който води хорото е азиатец, втория е чернокож. И оттам започва цялото хоро. И аз си към какво става тук? И това са първите приятели, с които се запознах в Америка и до ден днешен. Мир на праха му, преди 2 години азиатеца почина. Джон Кло прави грандиозен фестивал, от 60 години имат фестивал. И си казах така, след време дано и аз да имам шанса и възможността да направя пак български фестивал. И ето, стана. Американците от 1970 година са започнали да изследват балканския фолклор, нали? Повече към българския, имат някакъв афинитет към българския фолклор, но тогава явно тези години по-са ги държали около Петрич, не са ги пускали навътре в държавата, нали, доколкото знам тяхните истории. А това е било пък предизвикателство за тях. И те просто се влюбват в костюмите ни, влюбват се в гласа, в песента. Те вече чуват на Валя Балканска песента «Изеле Делю Хайдутин» и оттам вече се завърта колелото. И тези хора до ден днешен, и това са хора на позиции, говоря за професори, за иноватори, това са американци и американци. Марта Форсайт, етномузиколог от Бостън, която вече не е между живите, преди години печели стипендии от Фулбрайт, за да пътува до България и записва хиляди песни от страната. Това е професор в библиотеката на Белия дом. И тя има 4000 песни само от Бистрица. И тя казва така: аз това съм го взела, но трябва да го върна на България. Но тя ни връща оригиналите. А тя казва: аз ще ги дам в библиотеката на Белия дом, целият свят да разбере за вас, българите. А на вас в България ще върна това, да видите ние как сме научили вашия фолклор. Кой ще запази традициите на българите зад граница? Как се отнасят към фолклора децата? И през тези 15 години ние обучахме много деца. Те са повече от 400, но тази година дойдоха 400 деца от всички щати и просто беше някакъв бум на млади. Явно идва сега това поколение, което дано да продължи след нас и да се държим, най-вече да сме заедно, да сме сплотени и да се запазим като нация. Децата ги отгледах в залата. Тя най-голямата беше на 3 години, когато всичко започна, след което се роди Виктория. И аз до 8-я месец танцувах. След като се родят бебетата, изчаквам 2 месеца все пак да станат хора и бяха с мен в залата. Постилях едно килимче, оставах бебето на земята в танцовалната зала. Те слушаха музика, слушаха тропането на крачетата и така са израснали и 3-те ми деца. 2 от тях са изпълнители в българската фолклорна група от извора Лион, заедно с родителите си. Виктория е започнала на 2 години и половина. Тя беше в залата, аз работех с по-големите и казах: мамо, много те моля, остани, седни тук, аз имам работа. И играеше си с нещо във ъгъла. 2 години беше точно. И тя си играеше, ние танцуваме. И един ден тя ме попита дали може да танцува. И аз си казвам: разбира се, само се хвани накрая, за да не пречи, като не знае стъпките. И тя танцува. И аз учудена казвам: кой те научи това? Къде го научи това? Тя вика: ти ме научи.
аз я карах да седи, за да не пречи на останалите, а всъщност тя започна да играе много по-добре от всички. Тя беше спектакъл, на 3 години играеше Грауфско. Теорията си бяхме около нея в кръг и я гледахме как играе Грауфско. И така, вече днес е на 14 години и никога не е спряла да танцува. Аз танцувам още от преди да се родя, от бебе всъщност. От бебе? Да, А от преди да се родиш, още като беше в корема на мама? да. Мама танцуваше, а аз бях вътре по-скоро. Да. Това беше. Кой те учи да пееш, Али? Ами да пея ме научи мама и баба ми. А после аз станах учителка на мама, сега на всички концерти я уча на всички песни. Значи си по-добра от мама сега. Определено. Определено. Коя ти е любимата песен? Ами те всъщност са две. Сама мома и Чичовите коне. Чичовите коне напавям паса, тутиман, тути либера фида, я гаганят зуба либе босо. Напавям паса, надалеко гледа, тутиман, тути либера фида, я гаганят зуба либе босо. Надалеко гледа, нависоко вижда, тутиман, тути либера фида, я гаганят зуба либе босо. Анджелика Боянова е само на 12 години, но има вече награди от фестивала в Милано и от събора в Рожен. Живее и учи в село Фенегро, област Комо. Пее в хор Нашенки в Милано, танцува заедно с майка си в ансамбъл Нашенци, учи народните песни, като репетира вкъщи сама и с помощта на Ваня Паризова в хор Нашенки. Уникална е красотата и пишността на автентичната българска носия. Уникална е и богатата украса. Накити за кръста, накити за гърдите, накити за главата и за ръцете. Къде се намират автентични носии? Този костюм е от моето прекрасно момче. И аз го намерих. И аз го намерих в прекоеден хореограф в Македония. Той ми го продаде. Стари е между 90 и 100 години. Със сигурност. Да. Липсва му още 2-3 дела. Детайли, за да бъде... това... Като песната. Още липсва 2-3 пафтите дела. са стари също. Купили сме ги отделно. За да бъде цела. Те имат и накити, които са
пендари, които трябва да падат, но да намериш на днешно време автентични е доста трудно. Може. Разбрах Сега се хората колко са ценни. Прави се бизнес около това. Се вижда, кога отиваме в тия големите събори, Жерама, например, Рожен, дойдат хора с щандови и продават автентични. Али не са читави, винаги липсва нещо. Първо и второ, скъпи си много са скъпи. Мога да кажа, че гордея се с тях. Имаме от Лерин. Лерин, да. Северна Гърция. Северна Гърция. Все пак наш народ. Да. После Смилево и третата ни Мариовско. И Мариовска Русия. Интересното е, че когато обличаш различния костюм, по различен начин се чувстваш. Сякаш носят душа. Карате да имаш различна стойка, различни настроения, не чувстваш нищо друго, освен гордостта, че носиш подобен костюм. Карате да се държи се справен, винаги да се усмихнат. Няма тежест, защото те са изключително тежки. Няма тежестта, който носи костюма. Не ти е топло, не ти е студено, само чувстваш гордостта да носиш този костюм. Аз не вярвам, че има човек, който може да устои на тези цветове, на тези ритми, на тези усмивки, на красивите български момичета и на ергените, които винаги са стройни и много така сръчни в танците. Така че те като видят просто носията, като видят звука на пендарите, като видят каква енергия носим, винаги са много любопитни, хващат се, осъзнават, че не го играят толкова добре като нас, но те искат да са част от тая емоция. Много често се случва. Даже днес на хорото имаше много чужденци, които просто искаха да бъдат вътре в тази енергия, защото тя е много позитивна, много е слънчева, много е хубава. Някога хората са имали право да носят абсолютно автентични материали. Знаете ли, че изобщо не ми е топло? Предполагам, че една рокля от днешната материя няма да се чувствам много по-комфортно, колкото се чувствам комфортно сега. Предполагам, че вълната и естествените материали както ни пазят от топлото, така ни пазят и от студеното. Точно. Дадох си сметка, когато на едно дефиле беше 35 градуса и всички ме видяха и казват: "Мафики, ти можеш да припаднеш?" Чувствах се прекрасно през цялото време. И мога да кажа, че на другите им беше доста по-топло, отколкото на мен. Дали костюма, дали защото носиш нещо толкова ценно и го носиш с гордост и с вълнение, не чувстваш, може би, горещината или тежестта на много е тежък. Много е. Той може би сигурно колкото килограм тежа аз, но всеки път чувството е, че носиш нещо велико и трябва да държиш гърба изправен и това те кара да си абсолютно различен човек. Много е хубаво.
какво изразяват шевиците? Имат ли любима шевица всеки от танцорите? Коя е любимата шевица на Радослава? Канатицата, тя е символа на семейството. Тази ми е любима, въпреки че е една от най-популярните, но пък аз държа на семейството си и това е нещо, което харесвам. Всяка една шевица разказва история. Знаем, че преди много години, когато въобще българите са седяли на седянки и така нататък, са се носили с предимно носи. Момите са имали определени шевици, омъжените са имали други шевици. Всяка една, пак казвам, шевица разказва история и се носи в определен момент. И това е много хубаво да се знае, защото много дори българи носят нещо, но те не знаят защо го носят и това нещо какво представлява като цяло и за какво се носи. Така че тепърва мисля, че аз лично тепърва правя бранд с модерни дрехи, с автентични шевици и там ще разказвам именно това нещо. Тази носия е и доста стилизирана, но по принцип цветовете са важни. Обикновено шопите има винаги червено, има такива по-остри ъгълчета, защото шопите са както се казва, сербез хора. Те палят се бързо, по-са игриви, така че винаги цветовете са много ярки, много блестящи неща има. Танца е с високи крака, защото всичко трябва да се случва бързо и по начина, по който те казват. Alors la tenue que je porte là, c'est une tenue bulgare bien entendu, mais de la région Thrace, donc région du sud-est de la Bulgarie, que l'on retrouve aussi un petit peu en Grèce et puis un petit peu en Turquie légèrement, parce que les frontières culturelles ne sont pas les frontières politiques. Mais voilà, c'est un costume de cette région. Първото американеца като облече българска носия, той няма стилизирано. При него е костюм купуват. Търсят си майстори, търсят стари майстори, ако намерят да се учат истинска, да не е от ателета или от истинска носия. Той казва по съвсем друг начин, почвам да мисля, почвам да учат български. Примерно, другия чернокожия, той се казва Пол Колинс, той като се запозна, казва, аз съм павката от България. Това на български го говори. Казват, второто, което е, вика след танците ни трябва да научим да пием ракия, както вие пиете. Те просто казват, те се чувстват българи, чувстват се. И не знам, аз не мога да, това е някакъв вид феномен, който може би ние допринасяме, защото пък нашия характер е по-емоционален, ние сме, кръвта ни кипи за всяко едно нещо, докато те са по-лежерни, всичко го обмислят, докато при нас е купунджии сме, а те това явно ги радва и го харесват. Георги Стоянов и Димитър Янчев са инженери, които тестват автомобили за известна баварска компания. Те танцуват български народни танци в една от трите групи за български фолклор в Мюнхен, която е създадена преди 5 години. В повечето европейски градове има по повече от една група за български народни песни и танци. Само в Лондон групите са десетки. Най-много са групите в Германия, следвана от Великобритания и Испания. Но непрекъснато се създават и нови. И всички те са модейни, съставени от хора с различни професии, които се събират веднъж до 2 пъти седмично за репетиции. Мюнхен, реално първата група, която е основана, тя е основана от германци. Идват, в смисъл на момичета, които танцуват, немци също танцуват, идват примерно от различни националности. В смисъл, всеки, който има желание, може да дойде и да види, че не е толкова трудно, колкото изглежда отстрани. А какво ги фаща? Какво ги грабва германците, че те
Ами, според мен самата музика също знаем много добре 7-8 такт, че е просто в ритъма на сърцето, много здраве и красотата. Имаме невероятни носи, различни етнографски области. Предната есен направихме такова представяне пред немска публика. Просто като видят емоцията и усмивките на хората, нашата невероятна гайда също просто е нещо уникално, което трябва просто да се изживее. И когато се хванеш на хорото да танцуваш по този начин, много голям заряд има това нещо цялото. И според мен не мога да се опише с думи, трябва просто да се изживее. В момента, реално като създавах Мюнхенско хорце, идеята беше само да учим хорца. И мотивацията ми е винаги всеки месец да учим ново и мечтата ми е някой ден да ударим 100 хорца научени, да си направим също и видеотека с всичките тези хорца, за да се запазят все повече нашия фолклор. Но с течение на времето хората казаха, искаме танци. И сега в момента също търсим танци, харесваме се. За мен е много важно самия танц да зареди публиката. Затова тази година включихме и лъжиците, просто да е наистина уникално, красиво и достъпно за всички. А пояса? Кажете нещо за пояса. Ами пояса е вълнен, това е и обикновено са червени, има и черни в шопските, в зависимост от това коя етнографска област е, но червеното символизира кръвта на българина, знаем. What I love in Bulgarian choro is the joy expressed in the dance. I really feel enthusiasm and colorful, and it's like it gives me power actually. The music and the people together, it's really something strong, and I can feel your unity and your beautiful culture, and thank you for that actually. Франсуа танцува в клуб на хорото в Брюксел. Клубът е създаден през 2007 с цел разучаване на няколко хора по конкретен повод, но постепенно придобива популярност сред българската общност, европейските институции и бългийските културни институти. Пиер танцува в състава Лион от Извора. Пиер, кажи как се запали ти по българския фолклор? За мен българския фолклор е от сърце, французин съм, сърцето ми е българско. Много жена ми е българка и искам семейството ми да бъде французско и българско и да живеем с танците, с фолклора. За мен е много важно. Тя те запали по българския фолклор, тя те научи на танца. Диди? Да, план. Аз танцува от преди може би 10 години. И план беше за сватбата да бъде готови. Да. И това беше 14 години преди. И пак сега още танцува. Какво ти носи танца? Като се хванеш на хорото, какво чувстваш? Не знам, за мен всичко е от сърцето. И така, не знам, французин съм, може би бил в България преди да бъде французин, не знам. Така е. Душата ти къде е? Моля? Dusciata ti cadè? Dusciata e Luca e Tam. Quello che ci ha colpito è questa unità di voglia di stare insieme, di ballare nelle piazze, della musica che accoglie tutti e quindi noi abbiamo voluto partecipare e così mi vengono un po' i brividi, partecipare a questo calore. Ecco, io penso che sia un calore che si sente moltissimo. A parte la musica che è molto trascinante, che è molto particolare, che ha dei ritmi molto diversi di quello che noi conosciamo, e poi prende, cioè, ti coinvolge, quindi un po' ti porta. Delle danze tutti assieme che uniscono. A me è sempre colpito questa forte unione e quindi il folklore che anche noi in Italia abbiamo, perché è in tanti paesi, ma non è così forte e non così su tutto il territorio italiano e soprattutto coinvolge anche i giovani. Io volevo dire anche che è impressionante vedere quanti sono i bulgari che ballano, che si sentono in tutte
tutte quelle comunità che sono all'estero, che si ritrovano, sembra che vivono di nuovo l'identità della Bulgaria grazie ai balli, ed è trasversale nelle generazioni. E sembra che sia praticamente identitario il fatto di ballare in Bulgaria. По принцип, ние сме група, която преподава интернационални танци. Аз преподавам български танци и това, което ги привлича повече към българските танци е разликата. Докато другите танци са по-лесни, нашите български танци са по-трудни. И това, че аз ги водим до фестивали, където виждат български фолклори, виждат, че хората го пазват и те се интересуват да бъдат заедно, да танцуват всички заедно, което в другите държави вече се е погубило. И това е което най-много те ги впечатлява. Да види всички тези българи заедно в тези фестивали. Извън по света и в България вече сме ги водили. Каролина Митреска е от Кочани, работи в Европейската комисия и танцува в клуба за български народни танци на хорото в Брюксел. Какво я накара да се запише в клуба? Аз съм маленка, аз слушам тапан и сърцето ми прави бум. Това е традиция, култура, що мора да си я чуваме. Какво ви носи на вас танца? Фолклорния танц? Не знам, на мене покажува какво бяха нашите баби, деда и това ми е фамилиарно нещо и много хубаво, защото всичките мора да го видят. Знам, бабичките си носят такова престилка и това така от носията си е и ден до денеска, кога идам по някои села, още си имат престилки такиви и всеко си има шарка да се познае от селото откъде е и така. Да, някои шевици може да ги познаеш по селото, по бабите, които са ги шили и са... Но аз лично предполагам, това сега не искам да го понеже ми е споменавано, че понякога са вид и амулет за здраве, за берекет, да има или плодородие също така, доколкото съм чувал. Като изразяват понякога, нали, цветя или самите цветове, които се използват, примерно червеното символизира кръв, т.е. плодородието, се влагат, но тук това е по-скоро за сцена. И държа топло. Важно е и за това. И за това също, да? Да. За практика. Какво е различното в енергията на хорото от енергията в нормалния живот? Такта. В хорото имаш такт. Так. Примерно шертото, броим. Раз, два, три, два, три, два, три. Имаш такт. И който е продължителен през цялото време и ти можеш да импровизираш. А в живота нещата се случват тук, там, пълен хаос понякога в живота. Да, аз така бих казал. Какво се случва? Идвайте и пейте. Да, това е. С български народни носии всяка година на 24 май, на празника на буквите, българите от фолклорните и певческите състави в Милано събират вниманието на туристите с шествие с буквите от кирилицата. То започва от пейката на Славейков в града, минава през катедралата и стига до замъка на Сфорците, построен през 15 век. Италианците вече знаят, че на 24 май нашенци празнуват празника на българската азбука, но туристите се чудят и питат. Какво е кирилицата за нашенци от Милано? И как тя се вписва в фолклора? Кирилицата за мен е български ми корен. Гордост, че ние нещо сме дали на света и където и да отида, каквото и да стане, за каквото и да се говори, с гордост казвам не, кирилицата произлиза от България. А каква е връзката между кирилицата и фолклора? Ами то е, може би, всяка буква
създаването на думи, за мен е като някаква музикална симфония от букви. Няма буквите, няма да има и музика. Може би, защото аз си пея, не е достатъчно само нотите. А когато сложиш буквите, които правят думата, и я пееш в тази музика. Фолклора е свързан с това нещо. Съвкупност от думи, които създават просто това нещо, това звучене. Танца тук, какво ти носи българския фолклор? Щастие. Аз мисля, че винаги съм искала да танцувам. Още от малка ходих на народни танци, но някак си не се получаваше. Самодейната дейност в Ахтопол е много развита по принцип, но някак си не успявах да се впиша в тогавашната група и това си ми остана така като някакво желание, което се реализира едва когато дойдох тук, през 2013 година. Отидах да гласувам и там видях една много невзрачна обява на фолклорна група Нашенци. Обадих се, записах се и така тръгна всичко в общия случай. А тези букви, какво носят те на празника? Каква е връзката между буквите и фолклора? Това е нашата идентичност. Чрез буквите, чрез писмеността се е съхранил и фолклорът ни, чрез нашите думи, чрез разказите, чрез песните ни. Ние нямаше да говорим по този начин, ако не бяха нашите букви. Така че за мен това е идентичността ни. Пред замъка на Сфорците, една от най-големите забележителности на Милано, Хубава си моя горо на 24 май бяха италианците от хор Бела Ружа и българките от певческа група Нашенки. Хубава си моя горо пя и площадът в Лион. Allora, posso dire che mi piace tantissimo perché proprio sento quando lo canto questa tristezza, questa nostalgia, proprio mi porta in Bulgaria, anche se non sono mai stata in Bulgaria. Mi piace perché mi dà felicità, mi dà dolcezza, mi dà di tutto di più, mi dà carica. Какво събра на площад Теро в Лион към 4000 души на хорото, и то след 3 дни непрекъснати представления на сцената на спортната палата през деня и една след друга хоротеки до късно нощем. Първо е любовта към българския фолклор. Това е неизменна част от нашото хоро. И в последствие това е единението, обединението. Хората обичат да са заедно. Когато си заедно с някой, ти създаваш една невероятна връзка с него, която няма нищо общо с индивидуализма като цяло. И в днешното общество, където сме малко по-индивидуалисти, хорото всъщност ни обединява и ни дава тази сигурност, че не сме сами, че сме заедно, че сме много и можем всичко. Трите дни, да се върнем към трите дни. Какво ни задържа на крак? Мисля, че е точно това хоро и енергията, която предаваме ръка през ръка. Мисля, че сме като зарядни, които аз имам енергия, давам ти моята, ти ми даваш моята.
Зададох си въпроса, как издържаха всички тези хора? Еми така сме издържали, като си предаваме енергия един към друг, с постоянното хващане за ръка и с постоянните прегръдки, които получаваш всяка минута. Точно.